финалната си права. Партийната конференция на демократите приключи с официалната номинация на Камала Харис за кандидат-президент. Емоциите на нейните привърженици и българското участие на Конгреса събра нашия кореспондент Ясен Дараков, който беше единственият български журналист в тази много важна зала. Под звуците на барабани, армията поддръжници на Камала Харис се събра в Чикаго за исторически момент. Много е вълнуващо, много е вдъхновяващо и мисля, че сме част от нещо наистина историческо. И когато тя победи, аз ще мога да кажа, че съм била част от конференцията, която доведе до нейната победа. Историческата победа на жена за най-високия пост в Съединените щати се изплъзна на демократите през 2016 година, когато Хилари Клинтън загуби от Доналд Тръмп. Мисля, че енергията, която сега има около Камала Харис, е много по-различна от тази, която имаше около Хилари Клинтън. Мисля, че в Америка има много повече надежда в демократическата партия. Много повече вяра, патриотизъм, каквато не сме виждали. И ако някога имало шанс за жена президент, то това е сега. Чуваме от хора, които казват, ами Хилари Клинтън, ако не можа да спечели, защо Камала ще спечели? А да не забравяме, че вече не сме 2016-та. Много неща се случиха от 2016-та до сега. Едно от нещата на първа страница, както и което е темата на тази вечер, е за абортите. За това, че всъщност отнеха правото на жените в Америка. Те да си ръководят тялото, те да си ръководят здравеопазването. И това мисля, че е едното от нещата, които надявам се да помогне на демократите и на Камала Харис да спечели. Добрина Устин е български миграционен адвокат. Пътува от Далас в щата Тексас, за да бъде на конференцията на демократите. За републиканците ситуацията по границата е втората най-важна тема след икономиката, но за демократите това е правото на жените да избират какво да правят с тялото си. Чувствам привилегирована да бъда тук и не само за мене си, но също и за много от клиентите, които репрезентвам, които представям. И за нас, особено като имигрант, да видиш, че всъщност това е Америка. Изборите имат значение и за българските имигранти. Сключване на социалното споразумение, което би дало възможност трудовия стаж на българите в Америка да бъде признат в България и обратното. И разбира се, темата с визите, която изисква един наистина проактивен диалог, така че най-скоро време България да заеме своето достойно място в програмата за безвизово пътуване. Генералният консул в Чикаго Светослав Станков участва на партийните конференции и на демократите, и на републиканците. На тях гостуваха и над 20 посланика от страни на Европейския съюз. Ние българите сме наследници на много достойни хора, които са постигнали страшно много за американското общество. И ние просто трябва да надградим на този диалог, така че да постигнем и националните си интереси, които днес са на тема на двустранния ни диалог с Америка. Пинк, Джон Ледженд, Стив Уондър и други звезди превърнаха конференцията в голямо денс парти. Очевидни са усилията на щаба на Харис да достигнат до най-младите избиратели. Супер важно е да участваме и да направим нещо. Затова сме тук. Биатриша и Айзък са най-младите делегати на Конгреса. Едва на 17 години. Те представляват щата Миннесота, чийто губернатор Тим Уолтс е кандидатът за вице-президент. Ние обичаме Тим Уолтс в Миннесота. Той е страхотен човек. Той е истински. Не се опитва да бъде нещо, което не е. Той е учител и затова в Миннесота имаме безплатен обяд за училищата, защото е бил учител и има този опит и защото е загрижен за хората. На тази конференция старата гвардия на Демократическата партия предаде щафетата на новите си лидери, а младежи като Беатриша и Язък са следващото поколение. Ще се кандидатирате ли за позиция скоро? Ще видим. Не знам дали ще е скоро, но се надявам един ден. За Събуди са от Чикаго, Ясен Дараков.